Близо 1200 огнища на заболяването синезик са регистрирани до момента в Белгия, съобщи Белгийската федерална агенция за безопасност на хранителните вериги. Вирусът вече е започнал да засяга не само добитъка, но и животни като алпаките. Заболяването се разпространява бързо из страната. Само за седмица броят на огнищата е скочил от 874 на 1192, обявих от агенцията. Първоначално най-много случаи бяха открити в провинциите Антверпен и Лимбург но сега източна Фландрия става жертва на вируса. Там в момента има 191 огнища. Фламандски Брабант и западна Фландрия също са пострадали и в тях има съответно 137 и 55 случая. От другата страна на езиковата бариера във Валония в момента има 103 огнища в Намюр, 77 в Фено, 67 в Белгийски Люксембург и 34 в Валонски Брабант. До момента вирусът Основно е поразил 579 овце и 691 говеда, а сега се разпространява и сред козите алпаки с общо 12 случая. В страната има е 2500 алпаки в сравнение с над 120 000 овце. Затова властите препоръчват животните да бъдат вакцинирани. Дълго време Белгия не беше засегната от болестта, но през октомври 2023 г. беше открито огнище в малковце ферма. Преди това беше ясно, че вирусът се разпространява бързо в Нидерландия, а сега и е Франция е засегната.